Добре, това е толкова хубаво. Това тук и така. О! Пръстът ми! О! Наистина ме боли! О, но аз съм добре! Момент! Чувам някой! О, не! Някой се нуждае от помощта ми! Не се притеснявайте! Ще дойда да ви помогна! Идвам! Идвам! Тук съм! Добре ли сте? Мислех, че сте си наранили пръста! О, мисля, че съм добре! Пръстът ми е добре! О, не, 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 не! Имате нужда от лепенка, за да се почувства пръста ви по-добре. Ето! Добре! Кой пръст? Ето така! Добре! Добре, благодаря! Няма проблем! И се пазете! Чао! Е, сега съм по-добре! Ще продължа да работя! Колата ми! Трябва да заредя батерията си! Добре! Добре! Ау! Ау! Наистина боли! О, не! Изглежда, че някой друг е пострадал! Не, трябва да отида да помогна преди да стана твърде късно! Идвам на помощ! Идвам! Чакай, не си тръгвай! Добре ли си? О, ръката ми! Не е добре, благодаря! Не, не! Никога не е добре да се нараняваш! Винаги трябва да се лекуваш! Ще ти дам една! Не, не една! Две! Не, не две! Три лепенки да си сложиш. О, благодаря за лепенките. Добре. Едно. Две. И още едно. Три. Добре. Винаги трябва да бъдеш внимателна и в безопасност, докато шофираш. Чао! Добре, чао! Кой наред, мина ми! Добре съм си! Чувам, че някой е пострадал! Ще отида да видя, защото това обичам да правя! О, не! Идвам да помогна! Не се притеснявайте! Тук съм! Добре ли сте? Не мърдайте! Не, всичко е наред! Не ме боли! О, не, не всичко е наред! Видях как се наранявате много лошо! Така че това, което ще направя, е да дам две лепенки. Добре. И не забравяйте да я държите поне 24 часа. Добре. Още една лепенка. Ето. Благодаря. Няма проблем. И не забравяйте да я държите поне 24 часа. Пазете се. Добре. Благодаря ти. Това е толкова забавно. Ей! Оу! О, не отново! Не искам да се превързвам! Да, тук съм! Доктор Бубу е тук! Не искам да се превързвам! Добре съм! Не, не! Трябва да ти сложа бинт! Идвам! Е, ще се видим по-късно, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Не забравяйте палец нагоре и да се абонирате! Чао, приятели! И винаги се грижете за себе си! Идвам! Не!